Рязане 2. Продължават благородното дело по отстраняване на стърчащи по лош начин клони, които предизвикват различни происшествия, предимно на лицето. То мъничко, ако се отреже, ще олекне и ще се дигне нагоре. А също време отстраняват и сухи клони, които са вредни за самото дърво. Ние сме от Greenpeace, да ви кажа. Обещали са ми от най-дебелия клон да ми отрежат парче за сувенир, което да му придам някаква интересна външност и да го поставим в офиса на Ски Витоша. Като спомен от тази вечер, в която решиха господин Салих и господин Стоянов да отстранят тази опасност въобще за преминаващите, не само за хората с нарушено зрение. Това е един пример за гражданско общество, в което членовете не чакат нещата да се оправят от само себе си, а ги взимат в свои ръце. Дори буквално взели са клоните в свои ръце. И мисля, че работата доста напредна. Останаха едни нежни вейки, които са съвсем в края. И може би в другата посока останаха по-опасни стърчащи. Гледаме, защото оня пар такъв е 2 метра. Тая после е басно. Ето виждате. Заемате със следващия опасен клон. Преди мъничко имаше минувачи, които бяха доста бездушни, отправиха изказване по наш адрес, дори относно уврежданията ни. Ако има леки движения в камерата, то е, защото съм много развълнуван. Но вижда му се края вече. Ето господин Салих вече и с голи ръце отстранява. Всичко само, всичко само. Ами, оная час. Тук мисля, че е добре, или? Я да видя аз, защото... Той въпрос е пътната артерия да бъде. Там над градината няма проблем. Зад Митко, според мен. Има доста ниски. И ако им останат сили, има и други дървета, които може да бъдат леко почистени. Ето. Минувачите гледат нашите дейци като извънземни. Но това е защото не са пострадали. Защото не са граждански отговорни. Защото са помяри. Господин Салих е по-хъплив, но може би е прав. Вече има може би половин кубик дървен материал добит.
Както знаете, някои струнни инструменти се изработват от култивирани видове, като джанка, череша и така нататък. Може би господин Салих ще си изработи гадулка. И край. И с този клон. Поне по мое мнение с това дърво приключиха. Но има още едно дърво, което е надвесило опасни клони над пътната артерия. Аз това го казвам без никаква насмешка, защото тази пътека е доста употребявана. На ден минават стотици студенти и не студенти. Вече се заемат със следващ опасен клон от друго дърво. Само да отрежа този клон и ще сложа край на този материал. И ще отида да ги поздравя. И ще огледаме, може би има и няколко други опасни дръвчета. И очаквайте най-големия клон, каза господин Салих. Ето, вижте, трофея. Да, той се гордее. Той се гордее. И между другото пострадах леко. Толкова. Благодаря.